Добър ден! Здравейте, брати и сестри! Здравейте, мили българи! Искам да ви кажа, че уличната инициатива не само, че иска да ме убият и че е терористична организация, а се обявява и срещу алкохола да не се пие. И се обръщам към всички производители на алкохол да направят всичко възможно да затворят тази терористична организация, уличната инициатива и да бъдат вкарани в затвора. Дори в Библията Тимотей, Господ Исус Христос му каза да пийте по-малко вино. Той да пие. Така че вие сами решете кой е виновен и кой не е. Никой няма право. Те не само, че нарушават Конституцията, а всъщност и забраняват алкохола. Защо на Нова година се пие вино и много други неща, но за това друг път. Така че искам съд, справедливост и затвор всички от уличната инициатива. Никой няма право да ми забранява да пия алкохол или не. Аз си пия бира по-малко, така че това не е проблем. А е много полезно, още в Древен Египет си пие. Затова друг път. Всичко добро и Бог да пази България. Приятен ден!